Здравейте, хора. Аз съм от терористите. Май. Аз съм от контртерористите. И както виждате, хора, цъкаме CSGO с Неда. Може би я знаете като Неда ВГ, Неда, Рангел. Да. Точно аз съм добър. Аз съм добър, нали, горе-долу, може да се каже. Може да се каже. Аз от Джерман съм добър. Не, аз не съм умирал. Да. Денислав май е ливно, т.е. къде добави този пич. Може би са го убили. Аз ще почна. Аз ще почна с пистолет, защото нещо не ми се игра пистолетчика. Днес ще игра само с 5-7 хора. Тази игра ще е само 5-7. Аз съм само пистолет. Може би този рунд, може би играта. Добре, върви. Може би ще ми лаги, т.е. ми лаги. Да. Мерси, че взеха си бе, майките дейба циганска дейба. Извинете, хора, много ми удобно. Аз ще го цепа най-спокойно, някакъв отговори с SSG-то май не ми да ви гледа от пак. Ей. Свейк. Що? Аз не го чувам. Как ми лаги, мама ми? Как ми лаги? Директорът беше наш. И хора, пишете в коментарите. Дай ми го моля те. И хора, напишете в коментарите как пистолет е по-хубав според вас. 5-7 или оня как беше оня автоматичния. Не го помня името. Кажете кой е по-хубав
според вас, защото тя не може да размисля кой да си сложи. Добре, тук ще си чакали. Мен ми лаги, като снимам и много се нервно на клипа, сигурно ще има преси компа, за да си вземе по-по. Сигурно такива коментари ще има. Да не българите само хейт има. Такива са българите. Сигурно ще не може да играеш. Може да си играе нещо друго. Фак. Мама ти страна. То даже го видях от тези много. Добре, ти живи ли си? Живи си. Да ще умреш. Стига да е! Искам аз тъп тлака. И аз да ти видя... това е твиста. Не, аз умреш. Ето пак ака. Сега ще умреш. Умираш. Оли то как се е закачил. Гледай ония къде... те с момичета да не се спират да ми пишат момичета. Мама ти дейбати. Той има як скин. Но май батъл скарат или фил тест. Май е фил тест. Или батъл скарат. Не знам, едно от двете. Ари, намерете го, бе. Go away! One thing. Good job. О, той имаше найф на Хънтман. Ари, дай ми я... ти какво ми е. Аз ще купа пък един... Здравейте, хора! Трябваше да спра клипа. Тоест, снимам с бандикам и съм се купил и ще ги пусна. Добре. Го карабит Форест доклад. Дипен, не знам как ще. Да! Бати, чакама мръсен! Бати, чакам, ще ми чуме. Този плеер, само чакай. Аз съм направил последно място, защото имам асист. Ей то плеер, където е то, знаеш как ме чакалиш най-тъпия начин? Ах ти глупа. Как го убих, браво е! Да.
Къде? Дай ми го на мен, аз ще дам емка. Стига де! Изле. Взех ще скинче на 5000 с тактик. А, пак! Но къде беше, бе? Как ми лаги, мама му? Ама аз се снимам, затова ми лаги, че не ми лаги. Трябва да си посоки и така. Вземи той, бе. Опа! Хау. Еми да. Защото тук... Това не е на компетитив, може би. Мама, как лади, мама ми. Що не снимаш на CSGO? Ето хора не снимам лаги, бе. Ей, то плеер вече много ме дърпа. И аз пак съм над теб с една точка. Плеер, сега ще кажа къде е. Плеер е... Сега си на... Точно 6 поинта сме двамата. И двамата сме на 6 поинта. Не е бърдо. Не знам, аз не го играм. Това мога си да... То много прост, бе. Трябва да изиграем още 5 рунда. Да, бати тъпия лак и унищожа. Да, ти си 2 точки на пълно. Но ми пука, на мен не бе станал ми лаги. Сигурно ми валя по 2 FPS.
малко свърши и то клип, и после оня, и трябва да се вния 500 клип. Аз смятам, ако бяхме играли на компетите. Да, бе, да. Тук са 15 рунда, там са 30. Просто се струва, че там свършат по-бързо и затова. И свърши този рунд. Yes! Yes, baby! Yes, baby! Тихо! Ай, стигам! Защо с Хансмана ти хромата, бе? И това беше хората от мен. Чао!